Йо, какво става, маняци? Днеска ще посетиме най-лошия хотел с най-лошите ревюта. Хотела е с 1,6 рейтинг от всичките хотели в Хънцвил. Това ще бъде най-лошия. И сега ще ви разходим в хотела. Абонирайте се и продължете да гледате видеото. Това е последния ни ден в Хънцвил, Алабама. Прекарахме една седмица тук. Чудесно време. А сега напускаме кемпинга с облачно време. Просто напускаме кемпинга. Тъмън на време, преди да ни завали дъжда. Йо, какво става, маняци? Сега ще пробваме някакъв бургер, дето го няма в моя град, нали? Тук се казва Whataburger. Ето. И се избираш тук и казваш какво ти трябва. Чай да видим, нещо си избереме, нещо гадно. Thank you for choosing Whataburger. My name is Carly. What can I get started for you today? Hello, can you recommend me like the best thing, the most popular thing on this burger? We don't have it, so I just Our most popular thing is our number one. Okay, so let's be a meal. You want the meal? Yeah. Do you want to add cheese? No. Okay. Everything that comes on it okay? Yes. What to drink? I don't know what kind of drinks you have. They're on our menu. Let's see. Can I get a coffee? Or no? Oh, they are a Coke products. Okay. Let me have a sweet tea. You said a sweet tea? Yes. What else for you? That's gonna be, thank you. Any ketchup or anything? Ketchup? Yeah, please. And that'll be all? Yes. Alright, total is 1002. Thank you. И сега отиваме тук да си вземем сандвича, тук на Whataburger. Кока-кола продукти предлагат, значи тук се притежават Кока-кола. Ето. И гледай машината им къде е вътре, гледай. Оп! О, сега трябва да плащаме, брат, защото ти трябва да можеш да плащаш, иначе ако не мога плащаш, какъв travel блогър си ти, бе, брат? Paper money. Here's 10. Alright, sir, just go us now, wipe one line for me, or you've got two shoulders. Okay, thank you. Те ще ни накарат да чакаме тука и ще ни го изкарат навън. И аз какво да чакам? Аз съм гладен, бе, брат. Аз съм гладен, бе, брат. А сега е време да пробваме Whataburger в Хънцвил, Алабама. Ето, вижте какво има. Това е най-доброто на американците, пържените картофки. Много са добри. А сега да извадим да пробваме бургера. Така.
страхотен, това е най-здравословната закуска. Бургери с пържени картофки и студен чай. Важно е да имате и напитка, иначе без напитка каша ядете тези бургери. Студения чай страхотен, 6+. Айде сега ще си довърша това и ще отидем в най-лошия хотел в Хънтсвил, Алабама с най-лошия рейтинг. Най-ефтиния хотел тук. Сега пристигнахме. Ето ги стаите, приличат на малки къщички. Сега само трябва да си намериме къде живеем. 169 човека каза, значи 169-та стая. Чакай да видим. О, има хора даже. Има и една жена, дето чисти. Аз бях такъв. И аз чистех хотелските стаи. И сега те първа да видим какво ни очаква вътре. Нали? Ще е интересно да видим най-ефтиния хотел в Хънтсвил, Алабама. Просто... ще е интересно. $160, чакай да видим. Да, това е нашата врата и дръжката за яжда, както виждате. Каза джентли да го бутаме. Тук колко ти да е джентли, брат. Бати, тя няма отваряне. Виждате се, от тук почват проблемите. Oops, I can't try. I don't have my key with me. I have mine. But he tells me it's gonna be gently to move the handle, but I can't even do it. Here you go. Thank you. Let me check the bathroom in here. I think I need the bath mat in here. Nope, everything's in there. Thank you. You're welcome. Лошия хотел, малко надраскване. Като това малко е накъсан килима, обаче не е толкова лошо. Ето. Чакай да ме видите и мен, че вие мен не сте ме виждали, travel блогър. Аз направо вчера изгорях като мърж на слънцето. Ето. Дай да пуснем лампата така да се вижда. И ето. Не е толкова лошо хотел. Може и на по-лошо място да попаднете, където има хлебарки и какво ли още не. Тъй, че това е най-лошия хотел с най-лошите ревюта ушки. Не е толкова лошо. Живее са, не е като на палатката. Айде ще се включиме до вечера. Какво става, маляци? Ставаме се 4:30 сутринта. И вчера ходихме до един ресторант и едното момче ни препоръча някаква гледка на върха на града. И така ще започнем и последния ни ден в Хънтсвил, Алабама от най-лошия хотел. Малко има скъсано по пердето. Стаите малко миришат неприятно, понеже сигурно са ползвани дълги години. Но става като цяло за 80 и няколко долара. Малко тук по огледалото има, нали, демидж. Но като цяло това е последния ни ден. Тръгваме се от най-лошия хотел в Хънтсвил, Алабама. Той е с 1,6 рейтинг. И сега ще ви го покажа отвънка, ще си изнесем багажа, всичко е готово и отиваме към мястото, нали, високото място в града, където може да видим града от високо. И това ще бъде за последния ден, може да ви снимам пътя. Малко.
И помнете, винаги оставайте някой долар в Америка на хората, които ви чистят, ви вършат мръсната работа, и оставайте някой долар. Аз по принцип винаги оставам, особено ако съм на хотел. Това означава, че ако имаш пари за хотел, ти можеш да си платиш. А ако можеш да си платиш, значи мога да оставиш някой долар за човека, кой ще ти свърши мръсната работа и ще ти почисти стаята. Това е хотела отвънка. Няма много хора като цяло. Но чакай, че ми се замъгли камерата, понеже е влажно през нощта, тук е много влажно. А и тя камерата ми излиза от студено на горещо. Чакай да изтрия. Това е хотела отвънка. Може даже да ви покажа, ако искате, и компанията, която го притежава. Супер малко хотелче, не е двоетажно. Но това е най-лъшия хотел в Хънтсвил, Алабама, казва се Kings Inn. Айде сега да отидем да съм чекнем аут, че сме свършили престоя си. И вече пътуваме към локацията, най-високото място, където ни препоръча едно момче вчера, като отидохме за храна. Тъмън ще може да видите и кой притежава хотела. Не съм аз, брат. Аз не притежавам нищо в Америка и съм щастлив. Ето как се казва хотела, тук може да видите. Светеща табела имат. Ето и кой притежава хотела, ето към машините, мога да ги гледате, да ги видите. Аз отивам да се чекна аут и се включваме с локацията от високо на Хънтсвил, Алабама. Последния ни ден тук. Тук се катерим сега по улицата, която момчето ни препоръча за най-добрата гледка от Алабама. И като стигнем горе на върха, да се надяваме, че ще се вижда нещо. До сега местото, където ме прати, е много гористо и дърветата блокират абсолютно гледката надолу към града. Но да се надяваме, тук ще минем 4, 5, 6 мили и ако не се вижда нищо, ще се върнем наобратно. Аз съм сигурен, че това е пътя, защото аз въведох адреса правилно. Има някаква гледка, но ето сега намерихме гледката на града. Къде се намира. Сега ще ви покажа гледката от Хънтсвил, Алабама. Това е първия град, който посещаваме като работа, като travel блогър. Просто ето гледката към града. Тук напратиха да снимаме града Хънтсвил, Алабама. Може да пробваме и да се качим по-високо, но аз мисля, че това е напълно достатъчно за края, финала на поредицата. Чакай да избършим камерата, само да
Не е случайно да се замъглива. Това е гледката, от която виждаме ние в момента. Ще се качим малко по-нагоре, но сега в момента е малко влажно и е възможно да не се вижда много. Ще се пробваме, ще опитаме. Това е града Хънтсвил, Алабама. Доста по-склонисто, повече гори, повече височини има, отколкото града, в който съм аз. Повече планини има и по-високи места. Докато в моя град по принцип е равно, няма планини. Има високи места, но като цяло не са толкова много. А сега да се качим малко по-нагоре и да видим дали има друга гледка, която се разкрива над града. Намерих още една страхотна гледка от града на греха. Тук до някаква къща, не знам къде се намира, но може да видите как е устроен града. Това беше от топ 100 градове в Америка. Абонирайте се и харесайте видеото за повече информация. Може да се пробваме да зумнем, но не знам дали ще се получи. Няма да се получи, защото сме с GoPro и той е стар модел. Ето, това беше топ 100 най-голям град в Америка. Това беше за видеото, ще се включим като пристигнем в моя град. Йоу, като те удари урагана, брат, като си тръбъл влогър, караш с 15 под спид лимита, защото става много опасно, като те удари урагана, гледай къв дъжд вали. Направо наводнение ще стане, брат. Просто е нереално какъв дъжд вали мощен. Просто урагана удари яко. Ние сме тук на 600 и нещо мили от вкъщи. И просто трябва да карате малко по-бавно, когато е лошо времето.
Моля ви се, не дейте се самоубива. Тука динозавър парка за каравани, брат. Намираме се некъде в джунглата. Щом има динозаври. Йо, маняци, като сте тревел блогъри, трябва да се съобразявате и с трафика. Сега сме в 26 минути трафик. Тук в някакъв голям град, ама не знам кой е. И гледайте какво става, брат. Ние караме с приблизително... сега ще видим. 10-12 мили в час. И това ще бъде следващите 25 минути. Ето го. Ударихме трафик джама тук. Ама няма значение какъв шофьор си. Дали си деливари, дали си с камион, дали си с караван, с какво ти ще да си. Трафика си трафик. Няма как да го избегнеш. Просто е така, в по-големите градове винаги има трафик и то голям. Даже сега ще изостана малко да видите опашката пред нас. То се вижда. Некъде 5, 6, 7, 800, може би 5, 6, 4 мили напред има коли. Така че това е риска на професията да си travel блогър. Трябва да може да чакаш и в трафика. Иначе няма как да си travel блогър без да чакаш. Тя опашката няма свършване. Айде ще се включа от моя град, като стигнем. Трафика се вижда чак отгоре на Баира. Чак отгоре на Баира се вижда. Гледайте за какво става въпрос. Това е Америка, брат. Коли. И не е реално просто. И така ще пътуваме следващите 25 минути. Тръгни, спри. Защото трафика е червено, брат. Гледай. Червено е. Пише 26 минути трафик ще бъдем. Тъй, че не се притесняйте, ще стигнем за къде сме тръгнали, само че ще бъдем slow. Йоу, какво става, маняци? Пак ще чакаме в трафика 25 минути. Ето. Трафика 25 минути. Ето вижте трафика. Трафика не мога да го избегнеш. Каквато и професия да караш, ако ще е шофьор на самолет да си, ако има буря, не мога да караш. Ама трафика сега е неделя и всеки е излезнал да си развее газа. И затова има трафик, иначе няма да има. Ето го. Ето виждате всичко. Как се случва с един travel влогър. Ако искате да сте travel влогър, трябва да сте готови да чакате и на опашка. Някой път се случва. Сега ще ударим пика след малко в червеното на завоя. Го трафика тук, защото има голям град и където има големи градове, има много трафик, много коли. Не е толкова лошо, ама все пак предния беше по-лош. Предния път едната лявата лента беше затворена и не можеше да се кара, само в дясната можеше.
и влизаше трафика от изход, вход, каквото и да е, и нямаше как да се кара в друга лента. Но тук пише 22 минути трафик, все още не го виждаме, обаче ще го стигнем. Намалят, това означава, че сега ще фанем трафика. Айде. Това е да си travel влогър, трябва да можеш да избираш дали да караш трафика или да не караш трафика. Го трафика къде е? Страшно много хора. Всеки пътува на некъде, защото е почивка, 2 дена почивка и пак на работа. И ние така. Почивахме 1 седмица, сега 4 седмици на работа. Го трафик. Това е следобедният трафик в неделя тук. Може да се види колко напред има коли. Сигурно 1 миля. И в този град ще дойдем. Гледайте за какво става въпрос. И в този град ще дойдем. Този е голям. Много по-голям от Нашвил. Обаче ще отидем в него. Да ви покажем забележителности и интересни неща. А сега може само да се насладите на гледката отвън. Просто не е реално. Какво сте построили вие? Пичове, вижте какво построихте. Вижте какво построихте. Какъв град, още един град виждаме тук. Ма него не знам дали ще го посетим, дали има достатъчно население. Вижте какво построихте, брат! Вижте какво построихте, бе, брат! Гледайте! Вижте какво построихте! Взимаме да пристигаме, остават ни още 40 мили. Ето колко време ни отне да стигнем от Алабама до тук с трафика, с всичко. И 835 мили е прехода, 14 часа ни отне заради трафика, защото имаше 2 пъти трафик джам.